Мили приятели, вашият бизнес е вашата роза. Пазете я. Грижете се за нея. Поливайте я. Разказвайте за нея на децата си. И не забравяйте, че това, което сте създали, не е просто компания. Това е една история, вие пишете историята и тя трябва да бъде разказана. Честит ден на християнското семейство!